За някой от вас историята днес може да бъде доста страшна, за други тъжна, а за трети изключително мотивираща. Но едно е сигурно, историята на Лоран Макдоналд поражда във всички ни шок и изумление. В северната част на Куинсленд, Австралия, на остров Хичинбрук, опитен планинар и турист Лоран Макдоналд се залага с тежката задача да се скачи до най-високата точка на острова. Задача, която на пръв поглед не би представлява голяма трудност за опитния планинар и алпинист, който обикаля и покорява върхове през целия си съзнателен живот. Но без да подозира, този най-обикновен априлски ден ще промени живота на Лоран Макдоналд завинаги. Ако ви харесва такъв тип видеа и истории, може да се абонирате за канала абсолютно безплатно. Всяка седмица има нова история, която вие може да гледате, затова се абонирайте. И също така искам да благодаря на Speedy, благодарение на които това видео е възможно. Функцията Predict от Speedy дава край на вашето чакане. Predict е предварителна безплатна информация за времето на доставка на пратката до вашата врата в рамките на 60-минутен интервал. Една априлска сутрин Лоран Макдоналд потегля към остров Хичинбрук, напълно сам, с минимални провизии, готов да покори върха. Хичинбрук е необитаем остров. Единствените хора, които могат да бъдат срещнати на острова, са други планинари и алпинисти. Един от тези случайни планинари в този ден е художникът и фотограф Гърт Ван Хюлен, който по това време правил снимки на красиви пейзажи, с които Хичинбрук се славил. Началото на похода на Лоран започва абсолютно по план и в края на деня той достига до един от плажовете на острова, където се среща с Гърт. Двамата се запознават и решават да лагеруват заедно. На сутринта те решават заедно да се запътят към планина Боулен, една от най-високите на острова. Следват малката река, която се стича по планината, с надеждата тя да ги отведе до върха. Тичайки по хлъзгавите камъни в реката, те целеустремено се проправят път нагоре. Предполага се, че изкачването до върха ще им отнеме около 8 часа. Но всъщност, след 5 часа ходене, те осъзнават, че дори не са стигнали до половината и въобще не се намират там, където би трябвало да се намират. Затова решават да разпънат палатки под една огромна скала, намираща се до реката, и на сутринта да продължат със своя поход. Вечерта Лоран се пробужда и решава да излезе до реката за глътка вода и свеж въздух. Разхождайки се, решава да се покатери на една на пръв поглед изглеждаща много малка и безобидна скала, когато чува силно пропукване. Падайки надолу, повлича със себе си огромен камък с размерите на фризер, тежащ стотици килограми. Кърт чува зрелищното падане и веднага се притичва на помощ, но за съжаление, без да осъзнае колко малко всъщност може да направи. Прави всякакви опити да освободи Лоран от голямата скална маса, дори чупи един клон и се опитва да го ползва под формата на импровизиран крик, но без никакъв успех. Такава задача е непосилна за сам човек. Също така осъзнават, че се намират в коритото на реката. Корито, което всяка една изминала минута се пълни от прилива и прииждащия дъжд. Сега Лоран трябва да се бори с неописуемата болка и опасността от удавяне. За щастие, след време дъжда спира и поне опасността от удавяне вече я няма. Двамата бързо осъзнават и стигат до решението, че Гърт трябва да се върне по целия този път обратно и да намери помощ. Но това няма как да се случи вечерта, понеже е прекалено опасно и затова двамата трябва да изчакат утрото. Минават се повече от 10 часа, през които Лоран е затиснат под огромния камък и сега неговия живот зависи изцяло от човек, който е срещнал за пръв път предния ден. Това означава, че Лоран ще трябва да й прекара още една нощ затиснат под огромния камък, докато Гърт успее да се добере до помощ. Той ще трябва да остане сам, борещ се с болките си, измръзване и всички отровни животни, които обикалят около острова Хичинбрук. 35 часа по-късно и Гърт е вече на няколко километра от помощта. На плажа среща групичка туристи, които му помагат да стигне възможно най-бързо до ферибота. От който ферибот капитана веднага пуска сигнал към спасителния екип. След няколко часа идва спасителен хеликоптер и заедно с Гърт те започват да локализират Лоран от въздуха.
Спасителният екип намира Лоран и с помощта на няколко механични крика прекарат повече от 2 часа в това да вдигнат камъка и да измъкнат Лоран изпод него. Лоран Макдоналд губи и двата си крака в този инцидент, но само 10 месеца след него той не се отказва и изкачва планина Крейдъл, пише книга за случилото се и става истински мотиватор за малки и големи. За пореден път си доказваме, че човешкото тяло е едно истинско чудо, създадено от природата и поставено в някакви екстремни ситуации, може да се справя с абсолютно немислими предизвикателства. Надявам се видеото да ви е харесал. Ако е така, знаете, оставете едно лайкче, абонирайте се и довиждане!